Здравейте, хора! Тук сега отиваме в площадката. Обаче тук трябва да намерим майка ми и на Аксел майка му, Галя. Така, сега не знам къде са те. Само ни се обадиха и казаха, че са там. Но не виждам никой. Тук ще има търсене. Ще падна голямо търсене. Чрез да ви кажа. Трябва да намерим. Аксел, и ти гледай. Тук може да минем. Няма вече. Айде да ги намерим. Какво искаш? Така. Къде бе? Тази. Къде са? Аре, да се спусна слона. Да, може. Може тук да се покатерим. Хора, ще ви се реванширам. Тук може да се покатерим. Накрая на видеото. Не ги виждаме. Ох, къде ли са? Не ги знаем къде са. Не ги намираме. Няма ги. Няма как да ги няма. Разбира се, че са тук, ама... Не, така те може да са някъде там. Айде, ела насам. Я ти гледай за Радост, ако я видиш да играе. Гледай го това куче. Мускулест. Ние се върнахме от там, където дойдохме. Няма ги. Не, тук нещо ни пранква. Да бе, да. Представяш ли да са ни пранквали? Не, те не ни пранкват. Те дори не знаят какво е пранк, човек. Я да се разделим. Не. Точно ти каза да стоим заедно. Абе, какво е това там, бе? What the hell? Я да отидем там да говорим. Добре. Хора, ще спра клипа тук. Ще се обадим на мама и на майката на Аксел и ще се видим да видим едно нещо там. Голямо. Добре, хайде.